Здравейте хора, днес ще играем тази игра. Пускаме я. И айде да започваме. Трябва да познаем звука откъде е. Пускаме звукът. Това 100% хора е Netflix. Сам. Това е звук. Това мисля, че е Snapchat. Да, просто. Тук. Duolingo. TikTok. YouTube. Хора, май тази игра ми е много лесна. Apple. Windows 11. Или по-точно Windows. Чакай, това вече не е тук, значи може би е другото. Чакайте. Чакайте ме заведе. И тук, да, това е Discord. Добре. Не. Значи може би това ми прилича повече на нещо от звънене. Ето, значи Messenger. Какво? Значи е това. Видях някакъв човек. Да. Only from Pizza Hut. No one on Pizza Hut. Кола. Ще го минем до 23 май. Лего. Това ми прилича на Лего. Да, Лего е. Добре. Това... Вече не знам какво е май. Не. Как 0.23 бе? Хора, как? Чакай. Как 0.23? Snapchat. Duolingo тук беше. TikTok. Чакай да намахна това. YouTube. Тук това беше. Макдоналдс. Тук беше това. Не беше. Обърках се. Дисни беше. Прилича на... Значи е това. Messenger. Значи добре, Мария тук беше. Тук. А така като кажат, тук някой беше загрешил и като кажат пица, аз веднага виждам логото и пица.
кола. Леко беше. Тук май бях паднал, така че... О, KFC. О, 23. Не. Само не такава глупост. Чакай, с това мога ли да... Не. Тук. Сега някой друг. Чакам някой друг. Нали пела тук? Може би е тук сега. О, не, гадост. Не ме каза, че сега ще ме водиш на 0. Хафил. И хора, стигнах. Виждане хора. Чакайте, какво? Добре, аз мислех, че... Аз може да си го купа всъщност, но... Айде. Нямаше да го купувам. Айде, хора, довиждане. Не забравяйте, ако ви харесва това видео, да лайкнете. Ако ви харесва Roblox, лайкнете и се абонирайте. Довиждане.